Ще продължим с една ситуация, в която много се надявам да можем да помогнем. 27-годишно момиче от София в неизвестност от 3 дни. Бащата на Вилма, това е нейното име, разпространи информация за нея в социалните мрежи с надеждата някой да помогне. Разчитаме, ако имате информация, да я дадете, ако трябва и на мейла на предаването, да знаете, че бащата е притеснен. Последното, което е чул от дъщеря си, е на 21 януари. Тя е казала, че отива до магазина, а от тогава до момента от нея няма и следа. Полицията е информирана за случая. За сега резултат няма. Не се знае къде е момичето. Татяна Йорданова ще включим. Тя сега е при бащата. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Да, зрителите ще имат възможност да видят и снимките на 27-годишната Вилма и, както вие казахте, да дадат сигнал, ако трябва и на нас. Ако я видят, иначе ето това е последният маршрут на Вилма, който е засечен от баща и това е тротуара, по който се е движила и той го е видял на камерите, които е открил тук в близост. Сега казвам добро утро на Светлин Заров, бащата на Вилма. Сега, кажете ни какъв беше последният ви разговор с нея? Не е нещо особено, просто каза, че ще отиде до магазина да напазарува, да вземе нещо. Казах добре и това беше, нямаше някакви особени... След това вие претърсвате и камерите наоколо в квартала? Вижте, аз вече като минах около 15 минути, тогава звъннах по телефона, за да видя какво става, нали? Защо липсва, обаче телефона беше изключен, разбирате ли? И тогава нали, се притесних, излезах навън, тук обиколих в района, нали, да видя, поразпитах някой дали е виждал нещо. За съжаление, нищо никой не можа да ми каже. След това, може би минах час и половина, отидох в полицията, нали, да подам сигнал за изчезването. И... Сега, на... Когато сравнявате времето на камерите, когато последно сте видели по този тротуар и времето, когато се е изключила телефона, какво може да ни кажете? Ами, как да ви кажа, когато аз се засичам на камерите, тя се вижда до ъгъла на този блок, който виждате тук. След това камерите нямат обхват насам, а магазинчето е тук зад нас, на около 20 метра. То също има камери, но пък те не гледат насам. Разбирате, това е един мъртъв участък, който тук явно стават нещата, защото в камерите на магазина и пред магазина не се вижда тя да се появявала насам. Тоест тя изобщо не е влизала в магазина? Не е стигнала до магазина, да. Така, и телефонът ти е изключен? Ами телефона се изключва. Аз ми казах и от полицията и аз имам на телефона моя. Се вижда в около 2 минути след като се скрива тук зад блока. 2 или 3 минути след като се влиза в тази мъртва зона. След като вие подавате сигнал час и половина след изключването на телефона, но сравнително бързо, имаше ли нещо, което ви притесняваше в отношенията между вас, имало ли някакви конфликти в нейното състояние психологическо, ако щете? Не, точно там е проблема, че всичко е нормално било, без никакви, някакви, нали, дори нормални, някакви дребни такива дрязги или нещо друго, както става, нали, обикновено. Даже от доста дълго време не е имала да бъде така нещо в лошо състояние, в лошо настроение и така нататък. Всичко си беше абсолютно нормално. Но ли други случаи, при които се е отсъствала? Колко най-дълго е отсъствала? Ами вижте, значи колко най-дълго отсъствала. Аз никога не съм замервал 2 или 3 часа или 5 часа. Аз не мога да кажа, разбирате ли? Не, не, такова нещо не. Такова сега не. Вероятно сте разговаряли с нейни познати. Тя има ли нови запознанства покрай нея? Ами, честно казано, не мога да кажа, защото тя си има личен живот, води си нейна кореспонденция по телефона. Аз там няма как и не се бъркам, разбирате ли. Доколкото така отстрани гледам, пише си, чати си в телефона с някой, но това може би стана от 3-4 дни. Преди това не, имало е други, но с годините назад, разбирате ли. Но това стана от преди 3-4 дни и ето в последствие се получи това. Сега нямам представа какво е станало. Тя работила ли е нещо? Имала ли е постоянни ангажименти някакви? Не, тук? Не, не. В
София. Добре, вие след като сигнализирате в полицията, как оттам нататък върви разследването? Може ли да се говори за някакво проследяване на телефона, например? Ами вижте, аз подадох, нали, молбата, на другия ден се обадих, свързахме се с... защото дежурния прие жалбата. Свързахме се с разследващия господин, не знам точно какъв му беше чина, няма значение. И вече разговаряхме с него, защото аз попитах, нали, веднага какво може да се направи, нали, може ли да се проследи телефона, може ли да се проследи, примерно, някъде от някъде от някой банкомат, дали са теглени пари от нейните карти, разбирате ли? Те ми казаха поне на първия момент, че това няма как да, не може да стане, нали. Не знам защо и как, нали, не се практикува от някъде доста време, може би трябва да има някакъв срок на изчакване, да получат данни, че някакво престъпление. Ми викам, аз по-голямо престъпление от това да изчезне, да. Не виждам, нали? С едно изречение, вашето най-голямо притеснение и подозрение в момента какво е? Ами, подозрението ми е, че просто е държана някъде на сила. Разбирате, защото ако не, няма никаква логика, както е познавано толкова години, нали, независимо ли се караме или не, никога трябва да си изключи телефона и да не се обади. Нали, където и да отиде, тя казва, нали, това ще бъде, там ще бъде, еди, какво ще, и така нататък. Много благодаря. Стискаме палци този, да има щастлива развръзка на този случай. Пък зрителите най-вероятно могат да видят и снимката, която вие ни изпратихте от камерите, които последно се засекли тук в квартал Обеля. Тази снимка и други показахме. Да. Много странно изчезване, все едно потъване в дън земя. Ако имате информация, ако видите някъде лицето на Вилма, подайте сигнал. Търсят я. Помогнете, дано да в рамките на деня да имаме добри новини. Сега към една друго история за силата на духа.